Значи започваме нова поредица на GTA San Andreas. Чакайте. Така. Малко да намалим така звука. Толкова ще ми стигне. Абе, ние си имаме субтитри тече. Та, хора, днес ще играем. Днес ще започнем много класическа игра, наречена GTA San Andreas. И те играх я преди, като... Да, играл съм я. Много е хубава игричката. Заслужава си да си изтеглите на български. Има един пач за на български. Ето. И без повече да отвъртам, нека да започнем. Нова игра. Окей. Ето Bulgarian Edition. Тук ще се срещнем с много гангстери. Знам, играта е супер мега стара. В смисъл 2005-2006, ама т.е. доста стара година. Но това е хубава игра, затова ето. Добре дошли в българския превод на GTA San Andreas. Наслаждавайте се, аз няма да говоря през катсцената. Хора, така не е хубаво, като няма звук, затова ще превъртя катсцената и може би ще оправя този звук. Или, ако искате... Не, няма да я превъртам. Гледайте си, пък после ще оправим звука. Аз само да добавя, че като играх играта, нищо не си спомням от тогава, абсолютно нищо, беше много отдавна. И беше на английски и нищо не разбирах. За това сега е на български и ще можем да играем. Ще разбирам изобщо нещо, аз абсолютно... Ай, какъв е това негър, бе? No, God! No, God, please, no! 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 Може да ми дадете информация за играта, ако не знам нещо. Дай им парите, бе! Гледай го това как ми гепа парите. Ама и аз съм негро. Опа, чакайте, расизъм. Нищо. Ко ми плампаже? Хора, май изключихме субтитрите. Трябва да си ги включа. Извинете, хора. За жалост трябва да превратим катсцената, защото... Иначе разбрахте, те ни оставиха и тук. Те, аудио и звук да усилим малко. Не мога ли да го изключа? Как да... да, и тук. Субтитри... Що си изключени субтитрите, не разбирам. Обичам да ми е ярко. Така... Окей. Карта и легенда. Така... Окей, всичко според мен е окей сега. Сега натиснете нагоре и надолу, наляво, надясно, за да се движите. Така, той трябва да качете се на колелото. Център. Той си го спомня. Чакайте, че тук нещо с мишката. Извинете, хора, че те ви бавя, ама после ще се насладим на играта. Само да оправим тези неща с мишката и... Окей, така е по-добре. Тей CJ, така, това трябва да ни е една от мисиите. Ние сме сега... Ако не знаете, това е... Този герой е CJ. Забелязахте шофьорските ми умения с колело. Не са изобщо добри, така че не ме съдите. Абе, направо ще си взема една кола, бе, кой ще са... Дали... Така, хора, най-тъпото нещо скача се с Shift. Така... Ще ни
много гадни мисии според мен напред в играта, защото нищо си спомням, че имаш гадни мисии понякога. Затова съм... Уи! Аз не съм започнал играта и вече му подгони полиция, хора. Аз съм ненормален просто. Той трябва да е нашата къща. Big Smoke. Той май трябва да е един от нашите приятели, мисля. Това е голямо пушене, всъщност се превежда на истински български. Конзола виждаме. Кой е станало, бе? Нещо за майка. Нещо за майка ни. Тя си... О, вярно. Майка ни е умряла. О, това е гадно. You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke! It's Кто me, е? Carl! О, Big Smoke. Chill! CJ. Oh my dog! What's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. То сговори в Right глупости now, we gotta направо. take Аз care не of мога да our го business. разбера Go see направо. your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. И аз чета субтитрите, хора. Паузирайте си клипчето, ако искате да ги прочетете, да разберете историята. Той трябва да е майка ми. Мале, каква пикселизирана снимка. Ужас. Nice car, Smoke. It's not cut. Keep the value. То хубава кола, ама да ще се разруши, като аз гледам с моите шофьорски умения. I miss you, Sweet Mr. Kendall. Woods, man. You're gonna be real happy to see. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. Коя е тази, бе? I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? Get out my face. I'm going to see Cece. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch I of love lowlife. women. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. as he treat her right, disrespect you, and he How the did. hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet Oh, shit. Here asshole. we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show О, you той one, брат man. ли ни? Tony's buried over there. Little devil over there. It big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. Значи, както сванах по тези караници, мисля, че Суит е нашия брат, пък оная беше сестра ни, да. Waller, Да, така се пада. drive-by, incoming. Oh, motherfucker, my car. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. Тъй бързичко. Той си го спомням. О, Ха-ха. Подскок. Къде В той балас ли са? Мисля, че... Спомням си, че имаше една банда балас. Те май бяха убили нашата майка. Ах, ти тапанар! Беги, бягай! Мама, аз ги изпуснах, бе. И аз пак що казвам мама? А не мале. Бързо. А, ти... Бягай! Тапанар такъв! Yeah.
Ще те са с оръжие, а не аз. Things has changed around Ей, here. нечестници! Пу, какви са тъпи обаче. Те са много досадни. Бързо, беги! Бегай! CJ, what? Окей. Shit, a polish car's onto us. Split up. Мога ли с... Motherfucker. Не. Бързо. You're just a liability, CJ. Why you bother coming back? Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? Оф, аз пак. Got you all thinned out, home. В момента изобщо не използвам мишката, хора. Много е гадно управлението на колело, затова никога няма да карам колело, освен нали, в тази мисия, защото иначе не мога друго да карам. Нали, защото ако може, ще... Оф, малко ми лага. Чакайте да оправя лага. Кажете по-добре ли така? Окей, май се оправи. Май лага се оправи. Ей, къде? О, боже, бягай, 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 бягай. Колко пъти съм повторил бегай, сигурно ще го изброя, ама... Ти много... Бързо, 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 бързо. Ами аз... Come on, CJ. You can't keep up with the fat man. Ти тъпанара, ти стъпанар. Коездене, омага. Така ли наистина си казва? Окей, пристигнахме първи. Така. Сега ги чакам и те да са на тутката. Не. I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ride a nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Райдър как си обикаля? Well, the last thing we need is your... Май тут трябва да е Райдър. Man, I won't let you down. Да, той е смолк, а пък да. You gonna call some hood rats? Ясно. Chill the hell out. Райдър си обикаля, I значи. got a whole lot going on. На задна гума. Ама че са Hey, yo, фука. just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Ами ти каква прическа имаш, бе? Ти нямаш прическа, имаш шапка. Те, ако искате да запазите возилата си, паркирайте ги в гаража. Отидете към стрелката, за да влезете в къщата. Окей. Уважение. Чакай да сляза. Така, ето тук, като натиснете таб, сря ли? Какво значи сря, бе? What the fuck? Така, мазнините са ми огромни, нещо си там е малко, мускулите са ми малки, силата ми окей, а пък уважението, една чертичка. Мога да я видя обаче, коя е чертичка. За да запазите играта, вземете синята дискета. Запазването на играта ще промени времето с 6 часа напред. Какъв е клощав. Боже. Тук. Така. Ударих се. Чакай, наистина ли може да са... Горката му главица. Пат! Много макефи. Така, хора, ще се върна след малко да оправя едно. Хора, върнах се. Трябваше да променя някои неща. Чакайте да си наместя слушалките. Да си го оправя. Така. Всичко е окей вече. Да продължа с втората мисия. И мисля да правя на, да кажем, 2-3 мисии на епизод. Зависи. Чакай. Low. Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Triple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set tripping, ballers and Vargos have taken over. So watch your stuff out. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention.
Те имат, както разбрахме, ако тези, които не са разбрали, могат да си върнат на клипчето и да погледат, но все пак, значи има, да кажа, две против други банди. Ние сме Гроув Стрит, и тук е Гроув Стрит, той е бандата Гроув Стрит, те в зелено са Гроув Стрит. Ти не си. Marcus of Queensberry rules only, baby. Парички! This for me? Окей, още малко парички да събера. Та, тези са от нашите. Ти че не е нужно да ги биеш. То не е от нашите. Все пак искам да получа пари. Не бегай, не бегай! Come on in, but don't get fresh. Yes. Още, ари 400, ари 400. Ти си в пинк, зато и те са баба са в... съблюндо. Мисля. Don't hit me, I might cry. Pleasure doing business. Така. Сега отиваме при Райдър за неговата мисия. Да. Нека да започваме. Райдър. Hey, man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down? I'm always there. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the Наречи ма копеле. Ми ти какво си, ма? Тей. Влезте в колата на Райдър. Отидете с Райдър до Hey, we браснарницата. still run the barbershop? like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. Без радио. Way I let that И old без стои dude изключено тече. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. Така като че Got ли е 5 по-добре. minutes? Не. I'll be cutting you like a D-jack. Те. So when you На, running не, off чакай. again? А, така. I'm not. Така е I'm по-я. taking a stand. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay, thanks, homie. Yeah, don't mention it. Те явно трябва да си оправим прическата. CJ, take a seat. То съде ме знае името. Къса коса с мустак, къса коса и катинарче. Какво? Къса коса с брада, афро и мустак, афро, повдигната коса, Джери Кърл, раста, винишка. Което е? А, не, пас не, няма как. Раста. Или раста, не знам. Или раста, не знам. Винишка. Ко пък ще ти? Не знам. Какво е това? Мустак ли? Не, искам и брада, нещо такова. Какво е това? Ей, то е яко. То според мен е яко. Така. Според мен това е яко. Tell Big Smoke he needs a cut. Shit, I told you he was crazy. And you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. Wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Да ядете ще изгубите сила и вероятно енергия. Окей. Аз не искам да надебелявам моя герой. Така.
Да, това го... О, нещо ми се покачи. Най-долното ми се покачи. Няма да го казвам в кадър обаче. Доста ми се покачи според мен. Сигурно заради косата. Choose from the aspiring range. Enjoy your meal, sir. Ти хапна. $2. Толкова си ефтино. Ко си намислил? Що си това с пистолет? О, мага, той ще го убира ли, бе? Give up the money. Дъп. It's a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Нещо видях за читанда. Buster. Shit, run. Бягай, бягай, бягай. This pizza parlor's no pushover. Чакайте малко. Имам една идея. What you waiting for? Искам му оръжието. Take us back to the grove, motherfucker. Гошо, дай оръжие. Дай оръжие. Дай оръжие. Казах дай оръжие. Дай го, бе. Колко си здрав. Ей го, дай го. Ес, бе, имам и оръжие най-накрая. Ес, един патрона, все е нещо. Така. Вече знам кой ще е заглавието на клипа. Така, да видим, след тази мисия мисля да видя колко е клипа и за това... Не, чакайте. Мисля, че 2 мисии са достатъчно за сега. Better drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Така, хора. Мисля това да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте едно палче нагоре и се абонирайте за моя канал. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим следващия път. Да, и може би скоро няма да снимам на GTA San Andreas или нещо такова. Затова не се лоши чувства, но окей, ще се видим следващия път. Бай-бай!